Тук съм при Радостин, влакам Лъчек. Газа един сняг, тук се вижда преспити. Ето, показвам. Нали? Колата как върви из снега. Няма лъжа, няма измама. Като джип. Ето. Хоп, ето, правя собствени следи. Ето. Излизам тук наляво. Нали? Ето, хоп. Никакъв проблем няма. Никакви ядове. Няма закъса, няма буксува, няма нищо. Правя си тигели. Тук големите тигели. Ето, хоп. Съвъртим. Като пумпал. Тук следите се виждат. Ето, хоп, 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 хоп. Нали?